Не се успях, не успях да си взема душ, което не е много добре, защото ще имам супер натоварен ден. Чакаме много работа. Но в крайна сметка това е живота. Бихте ли затворили прозореца? Съжалявам, скъпа госпожице, но се нуждаем от глътка свеж въздух. Добре, а спрете, ако обичате, тук ще походя пеш. Смяташ ли, че можем да намалим цигулките малко? Ами виж го ги... Не мога да работя така и затова се прибирам вкъщи.